става, хора, аз съм Валка THD. Ние ще разглеждаме всички скинове в играта Brawl Stars. Така че, ако искате още такива видеа и тем подобни, ще има анбоксинги и много такива видеа. Може да се включите в клана ми, ще направя клан в друг клип. И ако искате, може да се включите. Така че, абонирайте се за канала и преснете лайк бутона. Така че, нека започваме. Така, имам 45 броуъра. Първо започваме с Шели, разбира се. Шели имам 3 скина. Това го дадаха безплатен в шопа. Миналата седмица забравих. Склад Бъстър Шели. Имам PSG Шели. Той ми е любимия скин. Не в играта, на Шели. Имам Бандита Шели. Те ми го бяха дали безплатно, така че да. На Нита. На Нита имам 2 скина. Колала Нита и Панда Нита. Колала Нита ме повече ме кефи, защото е някакъв сив и мечката е някаква така работник. На Колт. На Колт имам 3 скина. Този Sharktooth Colt и Handsome Colt, някакъв обирджия. Мен този най-много ме кефи, защото с някакви златни пистолетчета много е готин. И Rockstar Colt. Така, на Бул нямам никакви скинове. Аз и не го играя много. На Брок имам тези 2 скина. Този ми се беше паднал от яйце. Супер Рейнджер Брок Пинк и Бич Брок. Този е много готин. Някакъв Съмър Брок. Така. На Ел Примо. На Ел Примо нямам никакви скинове, но много искам да си взема ето този или този. Защото все едно са партньори тук с Бул, къде Бул, нали, има също някакъв такъв подобен скин. Touchdown Бул и този с Ел Примо. Но също и този много готин, някакъв сервитьор. Мен лично много ме кефи с червени очи. Така, Барли имам само един скин. Този Wizard Барли, където бях ли се регистрирали там какво беше. На Поко нямам никакви скинове, но много бих искал този скин CCTV Поко. Много е готин, буквално заради музичката или там какво беше. И също е този скин е много готин, защото се вози на китарата си, много як, Десперадо Поко. Но аз много не го цъкам. Роса или Роза, както вие си казвате. Нямам никакви скинове, но ето този готин, където го добавиха скоро, мисля, че ако не се лъжа, порете ме в коментарите. Джеси имам този, той ми се беше паднал от Star Drop, мисля, че готин е, някакъв по главата и някакви шевове, все едно е шита. Общо всичко все едно е шито, забележете по ръката им. Dynamite нямам, но мисля да си купа на PSG Майк да събирам, защото да си отива все пак с Шели. Готин е, ме кефи. Шапката му буквално. Така, на Тик не го играя. Не знам дали как съм го вдигнал 100 копи. Мисля, че заради мутацията, но нямам никакви скинове. На 8-bit имам 8-bit Classic. Той май ми се беше паднал или бях си го купил така, просто да имам скин на 8-bit. На Рико, това е много интересна случка. Значи, тук, нали, играем с ни приятели. Той, един приятел му се пада от ранкет, стара драпи. Аз викам, аз искам. И нали, цъкаме, буквално след следващата игра. И на мен ми се пада и буквално ценно беше и на двамата да ни се падне. И ми се падна
Но и този скин го дават за като рядък, защото ако го нямаш този скин и като влезеш да го видиш колко джемове или нещо такова, той го няма. Който е интересно и яко. Все едно е рядък. Дарил имам маскот Дарил, който е як. Някаква футболна топка. На Рико забравих как беше този скин. Final Boss Рико. Наистина. Много як скин. Мен нищо ме кефи. На Пени имам два скина. Бъни Пени и Дарк Бъни Пени. Този е готин. Мен ме кефи. Между другото, Пени не изглеждаше така от първоначало в играта. Променили се вида. Беше някаква по-такава Пени. На Карл, Гоблин Карл. Този е наистина много готин. Беше ми се паднал буквално миналата седмица, мисля, че. Ме кефи. Някакво демонче. На Джаки нямам скинове, но много искам ето този Ултра Драйлър Джаки. И на Гъс. Не знам, че има такова име, но е много странно име. Буквално в училище само се възикаме с това Гъс. И да, нямам никакви скинове, аз не го играя много. На Бо имам само един скин, той беше ми се паднал, но бих искал ето този скин. Не, този. Last Бо. Някакъв жълт. А го имах, ще го взимам сигурно на 500-600 копии. И акция. На Емс нямам скинове. Един път ще си купя, това просто е така да имам, но се отказах. На Стю имам само този скин. Май ми се беше паднал, който е як. Ме кефи повече от тоя. Но бих искал ето този скин. Джок Стю. Много ме кефи като се дашва. Някакво зелено. Заради това много е готин този. И отзад на гърба му пише Стю, което е много готино. На На Пайпър щях да събирам за Майпоса. Ама много време събирах и исках един скин. Много на Едгар, после ще ви го покажа. Много го исках и затова си купих него и спрях да събирам, иначе ще да си я купа, много яка. Това ми е любимия скин и май любимия броер в играта и имам само един скин, да си имам скин на Пайпър. Пинк Пайпър. Така, Биби имам само два скина. Бяха ми се паднали. Това мисля, че ми се беше паднал от яйце. А този никаква идея. Какво ми се е паднал. Така, на Би имам Lady Bug B. Ако така се казва. Някаква клинка. Става. Хубав е. Добър е. И на Едгар е за този скин. Исках, защото буквално в училище всички го имат и се играем и викаме Нати, нали, 7 пръстено, показва средни пръстове. Някакво много готино е. И е така. И виках я да си го купа. Но иначе бих купил ето този TF Едгар, много е готин. Или Доктор Едгар. Това също ми е един от любимите скинове в играта. Така, на Гриф нямам скинове, тъмно скинове няма, те са само два, трябва да добавят повече и за по-малко пари, по-малко джемове де. Но този е готин, защото чисто някакво много готино му светят червени и някакво пиратче кръка му златно. Готино е, заслужава си 149 джема, но да добавят повече скинове на Гриф, бих си взел, ако добавят. На Гром нямам, той ми се падна буквално преди една седмица, ако не се лъжа. И затова нямам скинове. На Бони нямам скинове. Не знам даже как съм взел на 128 копи. Аз изобщо не играя, според мен е прекалено слаб герой. Но като си пусне супер е добър.
на Колет е тук много интересна случка. Един път, нали, ние играем и една приятелка имаше този скин. И аз викам, и аз почвам да събирам и един ден бях стигнал, нали, 4000 блинк и се отказах да си го взема. И не знам къде ми отиваха блинк. Просто ще да си го взема, заради нея така и аз го имам. И така, но нямам никакви скинове на Колета. Но разбира се, ако бях го имал този скин, поне ще да я вдигна на 500 копии Колет, защото е готин. На Бел нямам никакви скинове. Той е готин. Иви Бейл. Или ето този. Опа. Къде ти? Или ето този. Корал Бел. Готин е, мен много ме кефи лично. Защото вижте как буквално някакво как се мърда на металото и от играта много яко са го направили. Това сигурно е на другите герои. Да, и това на метал са го направили. Това е много яко. От самата игра, графиките или как беше там, забравих. На Аш нямам никакви скинове и не искам да имам, защото това е мега траш герой. Аш траш, буквално си има. Даже и даже не знам как съм го вдигнал на 133 купи. На Лола, този скин кога? Аз даже не знам, че имам такъв скин. Мане, това е мега готин скин на Лола. Аз сега разбирам за този скин. О, добре. Galaxy Storm Лола. Определено ще го цъкам. Аз сега разбирам. Майко. Той даже ми е сложен. Моля ви, кажете ми, че не съм само аз, че някой не знае даже какви скинове има. Добре. На Лола, един скин, готин ми харесва. На Мейзи, този скин бях си го купил вчера, защото си един приятел цъкахме и той го имаше. Аз викам, аз димам на Мейзи един скин. Тед Мейзи. Някакво заболекарска. На Ханк, това е най-трашавия герой, даже не знам как съм го взимал на 111 копии. Не искам да имам скин дори на този герой. Мега траш. На Пърл, този герой го бива. Ако бяха му добавили повече скинове, бих си взел един. Той има само два. Поне Supercell трябва да добавят на някой герой, като Гриф, Пърл или някой други. Или Лори and Лори. Повече скинове, защото те буквално добавят по един или по два. На Лори and Лори имам само един, който е, един. И ме кефи, някакви контролерчета. И си го купих. На Анджело. Да, също ето и на Анджело трябва да добавят повече. Той има само един. Ма става готине. Ме кефи, бих си го взел. На Тара, тук пак събирах ето за тази Тара, но и за нея се отказах. И дори не знам къде ме чираха блинговете. Тази Тара ме кефи. What? Тези скинове за първ път ги виждам. Не знам дори кога са ги добавили, но са яки. Да, определено са яки. Ето е много як. Добре. Яки са, но имам само един скин. Стара. Добре. На Max имам ATL2, GT Max и Leopard Max. Има също още едно такова, обаче черен. Pantera Max, той е също много готин. И също ето на Max ми е любимия скин. Street Tour Max. Готин ме кефи. На Бъс имам почти всички скинове. Буквално ето сребърния, само нямах, като те добавиха ето той и тоя. Имах нали всички скинове и те добавиха ето тоя.
И сребърния той го нямах. Но да, имам тоя, където бяхме го взели от това Godzilla евента, там евент ли е, какво е. Бяхме го взели и също много интересна случка е. Ред Godzilla Buzz и Ред и най-редкия скин, мисля, че всички казват, че е най-рядък Black Godzilla Buzz. Той е буквално много готин също. Аз не разбира се, не го цъкам и някой от тея. Но ето си цъкам наистина. Вика, че е един от най-рядките и също да ви кажа, че Black Godzilla Buzz и Red Godzilla Buzz ми се бяха паднали от яйцата. Ето от тук. Нали, викам, имам яйца, дай да играя, да си ги взема. И тук. И бам, гледам Legendary на двете. Първо ми се падна и тая Red Godzilla Buzz и викам, мале, това мисля, че беше, ако бях си взел яйцата, сметнете си колко джемове, за да идиш до края да ги вземеш. Аз дори ги нямам, защото съм ги взела. Буквално да, късмет, голям късмет имам наистина. Но казва, че той е най-рядък. Видях едно клипче в TikTok, пише, че 3% шанс да ти се падне, което е наистина много яко. На Weewall, дори не знам дали така се казва, имам Axel Weewall. Готин е, як е. Бива го. Така, Леон. На Леон имам тези два скина. Този повече ме кеви. Shark Леон. Готин е. И на Леон Стрейт. Също е много готин. И този също е много готин на Леон. Дино Леон. Мисля да събирам за него да си го купа. Да, не съм. Много е готин. На Честър е тук. Буквално викам, чай да си купа един скин. Нали? Да имаме така един скин на Честър, защото е Legendary. Това ми беше буквално първия Legendary. Не, това също много готин, бих си го взел. Да. На Кит имам всички Brawl Pass скинове и Били the Kid. Това си го купих и викам да имам всички скинове на Били. На Били. И това са общо взето всички скинове на акаунта ми. Ако искате още такива видео, абонирайте се и лайк.